За разлика от изборите на 4 април, този път беше сравнително по-спокойно, като изключим проблемите с машините. Не бяха сериозни проблеми, но беше като проблем, тъй като отново секции ни сигнализираха, че, така да се каже, забивали машините. Отдаваме го на токовия удар. Всички знаем, че вчера имаше токов удар в града и в някои по-близки от населените места от община Добричка. Отдадохме го и на това. Първоначално се замислихме дали да не биде от горещината, но не, навсякъде температурите бяха еднакви, така че вероятно това е била причината, но в един момент нещата се изчистиха и беше нормално и спокойно. Имаше в една секция обаче в училище Панайот Волов, където изборния ден доста се забави, нека още веднъж да обясним причината, защото истината е, че много хора не успяха да гласуват там. Да, за съжаление, към този момент ЦИК вземаше решение за преустановяване на машинното гласуване и преминаване към гласуване с хартиена бюлетина, така че това решение се забави. По-бързо ли става обобщаването на резултатите, по-лесно ли е самото гласуване и за избирателите, и за секционните комисии с машини? Ами, някои от избирателите, тъй като сме свикнали на традиционното гласуване с хартиена бюлетина, знаят при грешка, че могат да бъдат допуснати да гласуват отново, като има процедура, по която се действа. В този случай няма възможност за втори вот при машинното гласуване. Имахме сигнали така на възмутени граждани и точно проблема с машините. Имаше постъпили сигнали, че членове на секционни комисии, може би сте разбрали, са надничали в машините. Така че това беше по-особеното, нали, което е за хартиената бюлетина. Знаехме, презгрешена, има право на втори опит да гласува. Има ли констатирани сериозни нарушения в област Добрич през вчерашния ден? Не, няма. Не, няма. Жалбите колко бяха от политически партии, участници в изборите? Ами, около 12 мисля, че жалби имахме. Всички са публикувани в регистри на нашия сайт на районна избирателна комисия, така че могат да се проследят. Някои са препратени по компетентност. Имаше сигнали за, така ще го нарека, купуване на гласове. Няма да цитирам, мисля, че беше нещо с цел облага. Не цитирам, нали, защото не ги помня всички наизуст, но припратена е по компетентност на прокурорите. С каква избирателна активност завърши вчерашния ден в област Добрич в сравнение с вота от преди 3 месеца? Каква е разликата? В каква посока? По-ниска, сравнително по-ниска. Около 10% е. 33,66% е избирателната активност в областта. Най-висока избирателна активност са община Шабла. Резултатите? Крайни резултати при 100% обработени протоколи в областта? Ами, крайните резултати при 100% обработени протоколи за областта. Има такъв народ 23,92%. ГЕРБ СДС 21,64%. БСП за България 17,63%. Движение за права и свободи 10,73%. Демократична България обединение 8,71%. И Изправи се, мутри вън, 4,93%.